Къде? Който GPI няма? GPI няма GPI, бе, няма така дума. Че телепортнете, май. Докъде? Хомето! Да снимам клип. Сашо му каже. Кажи на Сашо. Сашо! GPI има икон. Кой прави ценните дупки, бе? Последната среща ми е това. Аре бе, Митко! Сървъра ли си? Сега влизам. Не мога влезеш. Той е запълнен, сървър е с фул. Аз лефвам, ще намеря някакъв друг Двата дни сървър. и тебе. Аз лефвам, ще намеря друг сървър. За какво бе? Защо? Чук, тук не ме телепортват. Заради Сашо, защото той сигурно се... Сървър е пълен. Го направи за повече, Сашо, направи го за повече. Да, кой чакаш? Сега ще го направи за повече. Затвори го, за да го направи за повече сега. Сега ще го пусни. Ще тъпа, бе. Мака. Сашо, направи ли го за повече? Да. Като пусна сървъра, значи ще случи. Сашо, пусни сървъра сега. Обичам маслинки. Направи го за 5 човека. Защото му зарежи. Добре, 4 става и само телепортни ме, кон. Добре, чакай. Телепортни ме. Телепортни ме. Да, влезнат. Алчек, на ми часовник колко е хубав. Да, знам, много е грозен. По-хубав е това, ти като нямаш. Ай, стига се да прави такива ями, бе. Какви ями, бе? Виж, гърмят тентите тука. Прави го веднага. Сашо, какво правиш, бе? Умник. Сега да почвам да снимам клип. Не се дразните, защото ще спра клипа и ще кажа, че то сървер на етап на света. 3, 2, 1. Здравейте, приятели, аз съм по 63, а това е Assassin 10801. Това е GX23 на сървъра. Тук гърмитенците. Аз искам да оцелявам. Вижте ми къщата. Те ми помогнаха да се развия. Помогнаха ми с айтемите. Той ще го махна от дискусията накрая. Както виждате, това е къщата на... Аз спрях снимането. Снимай пак. Ще снимам, ако кажеш на то грозния Сашо да спре да псува. Сашо, стига да псува. Чуле, аре, снимай пак. Снимай пак. Ето. Това от началото ела. Да, ето. Здравейте, приятели, ние сме в сървър. Единяк сървър. Аз съм по 63, това е Assassin 10801, това е GX23. Аз оцелявам. Вижте ми къщърката. За сега съм направил всичко. Те ми помогнаха с оцеляването. Даже ни сега говорим с тримата, обаче с единия му метрото му е... Да. Винаги му се бутва, но... Да. Тук гърмяха TNT. Къщата на по 63 е хубава, станала. Само, че не е обзаведена. Сега по 63 да ми махна вратите. ще оцелява. И ще обзаведе къщата. Аз ли казвам или ти говориш?
Сега ще направя честове, крафтинги и абсолютно всичко, което ми трябва за оцеляване. Кой ми дава неща, никой не знае. Изпусна си вратата. Еми, аз пък сложих нова. Честита Не се видял. така хубаво. Обичам да си слагам крафтинг тейбъли. Гадост. Сори за което. Това беше от мен. Да. Гърмяха пак тентите Да, от от тебе къщата ми. направих едно капанче на нашия по 63 Са кефи. и му изгърмях къщата. Ще го кафе грозен е. Но после му помогнах да го прави. Но дупката си остана там. И така както видяхте, той падна в нея. Да. Но вероятно как оцеля. Оцелях. Май съм се Значи провалила кръв с съм. голямата дупка. На 4 кръв съм. Кой искаш? Да, но няма да ти кюбваме. Не ми. Да се надяваме. И сега той ще започва с оцеляването, Мишо, какво да правя? за да си обзаведе неговата ферма. Сега ще видиш. Ще стане по-хубаво от твоята къща. Дупка в земята. Да, аз като Неговата дупка в земята. Неговата дупка в земята. някаква дупка в земята. Макар че... Знаете ли колко е красива? Знаете ли колко е красива? Направо да ти изкорми очите. Да, Много една от красива е. най-хубавите, да знаете. Една от най-грозните е. И така става. Една от най-грозните. Макар че дори не се старяя. Защото можеш да се стараеш. Да, макар че за твоята къща получи всички материали от нас. Сега. Започвай с обзавеждането. Ще сам се развия. Гати и досадника тук не спира. Какво правиш, бе? Слагам ти 2 честа. Пуе. Здрасти. Малко ти е тъмно. Ако искате сървъра, нямам много команди. IP-то е в чата. Да. Ето го. Сървъра е прави, така че може да си оцелявате на спокойствие. Да. Да, ако искате да оцелявате в този сървър, пишете в коментарите. Ще питам този админ дали иска. Да, пишете в коментари. Да. А сега? Аз отивам някъде другаде, вероятно. Обаче, ако можеш да спреш да... Ще пути в чата. Аз ще сложа IP-то спокойно. Са дръпнеш ли? GX, Madness, Place. Не, ако само на чисто. Що не отвориш? Оставяш направя всичко, ще напиша IP-то спокойно. Тук съм. Добре,